засечена от Жорди Кайседо. Много умел Жорди Кайседо успя да намери точната позиция. Ще разчита Славия точно на подобен тип прием и шанс за белите, топката във вратата. Ясно е, че тогава, когато Ради Кирилов бъде изведен по подобен начин и има шанса да се надбягва и надиграва съответно един на един, било с Томас Лам, било с Мейно Кохто, на база скоростта, която притежава Радослав Кирилов, то проблемите за ЦСКА в отбрана. Да се спечели спорната топка. Иван Минчев, удар на Иван Минчев! 2-0 за Славия! Когато спрати топката в краката на Христо Попадин, а този удар на Иван Минчев, струва ми се, просто не се нуждае от допълнителен коментар. Зашеметяващо това върши работа, защото Славия изглежда като достатъчно организиран отбор, достатъчно свеж отбор. Тук топката във вратата ли е? Добро включване на Тибо Вион, което завърши с центриране. Топка засечена от Жорди Кайседо. И също толкова големи неприятности. Маурисио Грасе, сега шанс е за ЦСКА, само че удар на Жорди Кайседо профучава. Неубедителни действия и от Брадни Музикулу, след това и от Димитър Евтимов. Тази топка на първо време, след това, т.е. Митко Евтимов не изпрати топката на безопасна. Със сигурност не изигра най-добрия си матч. От гледна точка на ефективността, но пък беше доста активен да се намесва. В момента Славия изглежда като Кери. Мейно Кохто отклони топката, в която се намираше. Не оцели вратата. Мейно Кохто с изстрел, който обаче не намира вратата. Приключва Никита Николаевич, стреля. Удар, който е спасен от Димитър Евтимов. Каква драма, дами и господа! Играещите футболисти на червените, Мазикул, сигурен. Седми гол. Пропуск на Кемел Онгуена и ЦСКА е на трети пореден финал в турнира за Купата на България.